Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 21 февруари, петък. Овен. Вашето променливо поведение е причината да дразните колегите си от сутринта. Няма как да подкрепят начинанията, вие сами трудно ще се справите заради инатливото ви противопоставяне на ретроградния Меркурий. Телец. Деловите предложения ви носят полза, не ги отказвайте. Ще постигнете целите си, ако сте отговорни към задълженията си и не се опитвате да властвате над вашите колеги. Близнаци. Не сте склонни да приемете отправената ви градивна критика, но е добре да се вслушате. Поставяйте се реални цели, ако искате успехът да е с вас през целия ден. Рак. Сутринта сте разсеяни и не ви се ходи на работа, въпреки че сте дежурни. Затова, ако няма как да се останете у дома, не е изключено да се провалите или да си изпросите наказание. Лъв. Началото на нови занимания няма да е така успешно, както се надявате. Займете се с рутинните си задължения и проявете търпение, за да се справите. Дева. Стига да поискате, ще постигнете нов връх в професионалното си развитие още днес след обед. Не забравяйте, че сте доказали себе си и хората ви се доверяват. Везни. Не отказвайте предложенията за полезно сътрудничество, отправени ви в този ден, но само ги обмислете. Меркурий продължава да е ретрограден. Скорпион. Финансови проблеми са повод за лошото ви настроение. Избегнете пропуските, ако сте на работното място, защото след това трудно ще ги поправите. Не пътувайте. Стрелец. Справяте се отлично с професионалните си задължения и не се притеснявате от трудностите по пътя си, въпреки че около вас все има някой, който да ви напомни за тях. Козирог. В този ден проведете планираните делови разговори, които ако са основани на конкретни искания от ваша страна, ще ви донесат очакваните резултати и финансови постъпления. Водолей. Обмислете бъдещите си професионални планове и пристъпете още днес към тяхното изпълнение, но умерено заради ретроградния Меркурий. Риби. Не ви съветвам да уговаряте кредити в този ден, ако искате да инвестирате в нов проект. Ако си направите добре сметките, ще осъзнаете, че имате парите, но вложете половината. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.